Вие сте с Planet Voice, както ви казах, в няколко поредни предавания ще си говорим за красота, за проблемите на тинейджерите, като акне, целулит, обезкосмяване, попълване на устни, защото много добре знаете, сега особено покрай баловете, всички ние ставаме прекалено суетни и се опитваме да се разкрасим възможно най-добре. Затова аз съм дошла в един много хубав салон и ще си говоря сега с специалисти по тази тема. Днес ще си говорим за акнето, които ще ни разкажат абсолютно всичко. От възникването на акнето, причините, самото лечение, какъв трябва да бъде начинът на хранене и абсолютно всичко това. Здравейте! Много ми е приятно. Сега, първият ми въпрос всъщност е горе-долу на каква възраст хората получават акне? Значи, ако говорим за младежкото акне, обикновено започва по време на пубертета и продължава през периода до 25 годишна възраст. Но на 13-14 години започва младежкото акне. А вече след 25 годишна възраст, тогава говорим за така нареченото възрастово акне, защото и хората на тази възраст и по-високо имат възрастово акне, при което причините са по-различни от тези, които са при младежкото акне. А какви са причините и в двата случая, и при младежкото, и при възрастното? Хормони ли са това или какво е? Разбира се, предимно това са хормони, нали? Особено по време на пубертета и при тинейджерите. Това е водещата причина. Наследствеността е определяща. Знаете, примерно, ако има родителите, много често и децата имат по-тежко акне, ако родителите са имали. Да. Има и други фактори, които имат значение както при младежко, така и при възрастовото акне. Примерно може при възрастовото акне да има отклонение, примерно кисти на яйчниците, които са хормонално активни, повишени нива на мъжките хормони и на някои техни деривати, неподходяща козметика, външно замърсяване, стрес, така нареченото стрес акне го има. Също храненето се оказа, от последните 1-2 години има данни, че и то има значение, тъй като при това нямаше убедителни доказателства, но сега вече има. Примерно знаеш, че млечните продукти и сладките неща могат да доведат до влошаване и дори провокиране на акнето. Това го има и както при възрастовото акне, така и при тинейджерите, особено такива младежи, които ходят да учат в чужбина. Явно това е доста голям стрес, примерно при тях много често е стрес акнето. Също така спортове, при които имаме засилено потене, външно замърсяване, прах, също предразполагат към развитие на акне. А на мен ми е любопитно, като казахте за храненето. Чувала съм, че млякото също предизвиква появата на акне. Точно това, което го казах, млечните продукти. Нали? Не само млякото, а различните млечни продукти. И интересното е, че по-голямо влошаващо въздействие върху акнето имат повече тези, които са обезмаслените млечни продукти. Тъй като по един механизъм те водят до това, че по-малко повишават нивата на мъжките хормони и чувствителността на рецепторите за тях. А какво е препоръчително да се яде в такива случаи? То е ясно, нали, изключваме шоколади, млечни продукти и така нататък, но кои продукти спомагат за премахването на акнето? Има ли такива? За премахване не точно, но предимно, нали, това е естествено, за което е здравословно, плодове, зеленчуци, нали, това предимно, храните да не са прекалено мазни, но шоколадите не всички, нали, специално млечните шоколади, иначе черен шоколад няма проблем, нали. Ставаше въпрос с тези, които съдържат някакви съставки млечни и са с висок гликемичен индекс, им казват, такива, които водят до едно по-засилено отделяне на инсулин. Какви са съвременните методи на лечение? Сега, по отношение на акнето специално, то зависи от неговата тежест, защото то може да бъде по-леко, по-тежко, примерно може да бъде само с комедони, тези черни запушалки, или, които са отворени комедони, или тези бели малки папулки, затворени комедони. Може да бъде с папули, червени пъпчици или пустоли, това са гнойните мехурчета. Но може да бъде и с много по-тежка форма, с образуване на възли, кисти, с засягане както на лицето, така и да има и по гърба, по деколтето. И тази тежест се определя и вида на лечението. То може да бъде локално, примерно с някакви кремове, с много адекватно почистване, химични пилинги, но може да бъде и перорално. Нали, като имаме основно 3 метода за вътрешно лечение. Едното е с изотретиноин, нали, като генерично име. Другото това са противозачатъчните таблетки, които имат
антиандрогени, т.е. такива, които потискат. Да, точно така. И третото са антибиотици, които обаче се взимат по-дълго време. При всичките тези медикаменти не става, започвате днес и след една седмица имате ефект. Обикновено ефекта, примерно при антибиотиците е малко по-бърз. Какво значи бърз? Примерно в края на първия месец, началото на втория. При изотретиноина, пероралния, пак е по това време, някъде първи-втори месец имаме видими резултати. Даже при него имаме в началото, примерно към 10-тия до 14-тия ден, имаме едно преходно влошаване. Най-бавно настъпват подобренията при употребата на контрацептиви. Най-бавно. Това е втори-трети месец, започва да имаме видими прояви. Сега показваме как се прави химически пилинг. Имаме вече пациентка, която има хубаво лице, но тук-там, може би... Да, има затворени и отворени комедони, има отделни папули, има така леко засилено омазняване и в случая ние ще направим един пилинг с 30% салицилова киселина, което в случая се води като средство на избор за отваряне на порите, за намаляване на омазняването, подпомага и премахване на пигментациите до известна степен. В случая това, което правиме като първа стъпка, това е да обезмаслиме кожата с подготвяща кърпичка, която съдържа в себе си кетон. Целта е по този начин да обезмаслиме кожата и следващата киселина, която бъде нанесена, самия пилинг, да може да проникне по-добре в самата кожа, в структурата, за да може да имаме добър ефект. Защото ако не почистиме добре кожата и не обезмаслиме, съответно проникване ще бъде по-малко и ефектът ще бъде доста по-слаб. Самия пилинг, виждате, той е един готов разтвор, бистър. При салициловия пилинг е интересното от това, че той сам се стопира процеса. Тоест не трябва да го премахвате. Трябва да се неутрализира. Сега ще видите, нанасяме го с еднократната четка, с готовия продукт. Съвсем леко. А щипа ли в момента? Как се чувстваш? Все още не щипа, но след малко леко ще пощипва. Да, това не е първа процедура. Нанасяме киселината, тя в един момент започва да щипка като усещане и в момента, в който започне да изкристализира, тъй като тя ще изкристализира. Получава се като скреж върху кожата. Точно така. Когато това нещо стане, тя вече почва да спира да действа. Обикновено това нещо се случва в рамките на някъде около 3 до 5 минути. Този интервал тя започва да изкристализира, побелява. Ще нанесем и на носа. Колко такива процедури са достатъчни за премахване на активно акне? Обикновено броя на процедурите е 4-5, които се правят веднъж на 10 дни. Най-често е това. Разбира се, това е ориентировачен брой. Някой път може да бъдат и малко повече, зависи от състоянието. Ето виждате как е започнало изкристализирането, виждате как блестят кристалчетата. И вече дълбочината определяме колко нанасене. Ние може да направим и няколко нанасене, да не е само едно. Тоест, ако е по-тежка формата на акнето, по-дълбоко. Можем да няколко нанасения, точно така. Абсолютно поносимо. Тоест не те боли, чувстваш се нищо. Изчакваме, когато вече се получи пълно изкристализиране, процесът е приключил и след това вече ще използваме една кърпичка, която е направена, за да може да премахне кристалите. Тоест тя не неутрализира, защото процесът е спрял, а просто трябва да почистиме кристалите и накрая задължително трябва да нанесем и фотозащита. През тези 10 дни, през които кожата се възстановява, задължително се носи фотозащита, нали така? Принципно е задължително през тези 10 дни и след последната процедура още някъде около 28 дена, тъй като нормалното възстановяване на кожата е 28 дни. Какви фондютени или пудри трябва да използват тинейджерите или хората, които имат проблеми с акнето, които да не увреждат допълнително? Тоест, има ли такива антибактериални козметики? Значи, той има и по принцип има специално разработени лечебни пудри, които да се използват за естетични корекции на
увредената от акне кожа, засегната от акне кожа. Значи необикновени фондиотени, това е голяма грешка, тъй като повечето от тях запушват порите, тъй като имат съставки, които са добавени в фондиотените за добиване на блясък, т.е. да изглежда по-добре кожата. По тази причина е желателно да ползва специално разработените за целта пудри за акне. Значи има такива. Те са както така, придаващи един по-равномерен цвят на кожата, изравняват цветена на кожата, но също така в тях има и лечебни съставки, които и лекуват акнето. Готова е пациентката вече, май. Да, почистихме, виждате, няма ги кристалите. И накрая това, което е важното в случая, ще сложим съвсем малко една идея, фотозащитен крем, колкото да я предпазиме. Виждате как няма никакво зачервяване, съвсем леко. Даже и лющенето, което ще има, ще бъде много деликатно, трицевидно, няма да бъде лющене на едри парцали. Печена чушка. Да, тези неща, да кажем, че остават в миналото при старите технологии. Супер. Много от тинейджерите, които имат този проблем, си мислят, че слънцето, понеже то временно заличава пъпките, това е един вид като лечение и то спомага за премахването на пъпките и също така ходенето на солариум, което е и доста опасно. Кажете вие. Много добър въпрос. Първо да започна с солариума. Даже в много държави това вече се въвежда забрана, да, знаете, вредите са много. Горе-долу сходно е състоянието и със слънцето. Те мислят по този начин, тъй като има едно преходно подобрение в началото, което е причина за последващо влошаване. Сега, тъй като ясно е, че ултравиолетовите лъчи са вредни за кожата. Ние като не я пазиме, тя трябва по някакъв начин да се защити. Какво става? Става това, че тя, освен пигментирането, което и много пъти е желано, да добиеме по-добър тен, другата и форма за защита на нея, на кожата, е да задебели слоя от мъртви клетки, роговия слой да стане по-дебел. Но обаче, когато той се задебели, образува запушалки, тези комедоните. Запушват се порите и оттам се развива цялата патогенетична верига на акнето. Затова много често, примерно като си направят някакво солариум или примерно като отидат на море, в началото има едно подобрение. Това се дължи наистина на въздействието на слънцето, тъй като той има имуносупресивно и противовъзпалително действие. Но в последствие, вече след като се върнат от море, или изпръсване, имаме точно обратния ефект, влошаване. Има пациенти, които вече са се преборили, така да кажем, с акнето, но пък имат белези, които са останали от него. Как се премахват тези белези? Има ли такова нещо? Да, по принцип най-доброто е да не се стига до тези белези. Това означава навременна консултация с дерматолог и навременно лечение. И да не се страхуват от вътрешното лечение, защото това е най-доброто. Но когато вече са станали, там зависи от... те имат различна форма тези белези, имат различна дълбочина. И методите на лечение са различни. Един от най-по-леките методи, това са химични пилинги, обаче за белези вече трябва да бъдат по-дълбоки пилинги. Примерно, когато имате едно активно акне, тогава избирате, примерно, салицилов пилинг, което е средство на избор. Но когато имате белези от акне, вече тогава трябва да наблегнете на друг тип пилинги. Примерно пилинги с трихлороцетна киселина, също така може пировиков пилинг, те са по-различни пилинги. Други методи, които може да използвате за лечението, е примерно да се използват различни видове лазери. Колко процедури горе-долу трябва да си направи един пациент, за да има ефект за премахването на белезите, например? Това зависи от тежестта на белезите. Някой път зависи от процедурата, нали? Може една, две, три. Това е много трудно да се каже. Според мен е много по-важно пациентът да дойде на място пред дерматолог и да се посъветва, отколкото сам вкъщи да си прави манипулации, процедури и така. Това е така най-вече по отношение на белезите и на пигментациите, които остават. Колкото по-рано получи адекватна помощ, толкова по-малка е вероятността да се появят тези белези. И по този начин и самото лечение както по-ефективно, така и по-евтино. Защото наистина стигнали се до белези, първо изобщо не е сигурно, че ще бъдат премахнати и е доста скъпо. Наистина е много скъпо.
Добре, мерси. На мен ми беше много интересно да научат тези неща относно акнето. Следващия път аз отново ще бъда тук, така че ако се интересувате как може да си премахнете целулита, например, гледайте Planet Voice, защото има много интересни неща.